Както знаете, в миналото видео успях да дигна най-слабия броер в Brawl Stars на 1000 купи, а именно Барли, и в днешното видео мисията ми е да вдигна Стю, който всъщност се оказа доста труден броер за вдигане заради мутейшените. Като цяло свикнах да игра с него, поиграх доста с него, все още нямам този скил, който се нуждае да имам, за да го дигна, но все пак ще се опитам в днешното видео. Както виждате, съм само на 53 купи. Като цяло ще играя на Trio Showdown, ще си извикам тук и някои рандоми, за да ме керят, понеже, както казах, нямам достатъчния скил за тези 1000 купи. И всъщност ще ви покажа какво представлява новия апдейт, новия сезон, като цяло новите неща. Също така, вие може да напишете в коментарите вас дали ви кефат тези мутейшъни и всъщност кои мутейшъни са по-добри, тези, които бяха за SpongeBob евента или този. Така че, хора, може да отидете и да пишете в коментарите. И преди всъщност да започнем с съществената част от видеото, искам да ви покажа и бруталните скинове, които ми се паднаха от самия евент, когато отварях сушита. Ето го първия, който знае, който е гледал миналия ми шорт, знае за какво стана въпрос. Този е първия и днес буквално след като отварях няколко сушита ми се падна и още един брутален скин. Само да го намеря и всъщност ще ви го покажа. Вие може да ми напишете кои скинове на вас са ви се паднали. Аз имам само два от скиновете, които са за евента. Като цяло мисля, че евента е много добър. Обаче, да, ето го скина. Хора, брутален скин, наистина ударете лайк за този скин и пишете дали ви го имате. Тръгнах да казвам, че наистина евента много ме кефи, обаче мутейшените са изключително силни и аз, както виждате, не ми се е паднал този настил и ми е наистина изключително трудно. До тези купи съм стигнал изключително бавно и трудно, така че сега нека си викаме рандомите, нека да не губим повече време. Отиваме ето тук и като цяло ще разчитам на тях, даже ще кемпия. Добре, доста бързо си намерихме. Така, сега плановете са ми просто да се опитвам някакси да оцелея. Явно ще кемпия в някой храст и ще чакам рандомите да ме керят, което е малко вероятно, но все пак ще се опитам. Избрах Trio Showdown, за да имам по-голям шанс да оцелея. И като цяло не ме винете в коментарите, че ще кемпел, но наистина, хора, за да се дигне един броер на 1000 купи се изисква наистина много скил. Повярвайте ми, който има много броери на 1000 купи, наистина го знае колко много труд и време се изисква само за един броер на 1000. И като цяло, за да си го дигна, ето така, просто трябва да игра с месеци, което аз нямам това време и тук загубихме супер бързо. Окей, хора, намерих си свестни играчи, както виждате и двамата са на супер много купи. И сега просто ако не успеят да ме изкерят, тук мисля, че има голяма надежда наистина и в двамата, за да ме керят, понеже единия 1400 купи, а другия е 1200 би, което наистина е огромно постижение. Така че най-сетне, хора, според мен тук ще ги ударим тези 1000 купи на Стю. Преди видеото, между другото, търсих много рандоми като цяло, играх с доста рандоми, търсих си съотборници, но не успях да намеря такива свестни играчи, така че да видим дали всъщност те ще успеят да ме изкерат. А вас, ако ви кефи подобен контент, може да ударите лайк бутона, също така да се абонирате за канала ми, защото така наистина много ме подкрепяте, и също така да напишете в коментарите кой да бъде следващия броер на 1000 купи. Както знаете, направих поредица, в миналото видео направих Барли, сега правя Стю. И може да напишете в коментарите за третото видео от поредицата кой да бъде следващия броер. След малко ще ви покажа всъщност кои броери съм дигнал на 1000, за да не напишете някой, който вече съм го дигнал. Но сега нека се съсредоточим върху Стю. Както ви казах, тук ще кемпа, ще проверявам в храстите. Да, тук ако не бях проверил,
Можеше някой от съотборниците ми да отиде там и да стане голям газ, защото принципно аз и да умра няма голямо значение, аз нищо не правя, така че ще трябва да опаза и съотборниците ми, ще трябва да стоя пред тях, нещо по някакъв начин, трябва да помагам и тук хора, какво се случва, защо има толкова много глави, този евент наистина е невъзможен. Второ място, като цяло този човек, който играеше с броер на 1400 купи, за жал, слепна, не знам каква беше причината, другия рандом си смени на Шели, този, който беше с Би, сега играе с Шели на 1000 купи, така че вече сме равностойни наистина. Окей, тук добре се справяме за малко да убием един доста добър тим, като цяло тук трябва да разчистим тимовете, които с най-много power cube-ове, за да не ни правят проблеми, когато сме шоудаун. И всъщност забравих да ви кажа, че ми остава по-малко от 40 купи. Надявам се с този рандом шелито да успея да ги дигна тези купи. Всъщност по този начин аз си помагам на нея, въпреки че тя всъщност ще може да си ги дигне и без моя помощ, със сигурност, убеден съм просто. Сега тук аз не разбрах как си пуснах гаджета, така че да, ще трябва някъде да кемпия, не искам все още да си използвам супера, ще се опитам с него възможно най-много да доджвам. В момента рандомите се бият окей. Между другото не знам дали видяхте, мутейшън на Шели е брутален, аз искам да ми се падне на стил, за да ми е по-лесно. И всъщност сме шоудаун, имаме голям шанс за първо място, нашия умря. Точно когато го казах това за първото място, окей, лантапнах Пайпър. И сега всъщност се чува дали да заобиколя, не, от тук централно му влизам. Да, и той както винаги ще е от другата страна, добре, ще го нападам от там. Да, мъглата буквално ги приклещи Шелито с това и победа. Продължаваме с Шелито към тези 1000 купи, все още не се е отказал от това да играе с мене, както другия ми рандом. Като цяло сега третия човек се падна Кит, което всъщност е доста добре, ако може да скача, но както видяхте умря доста по-бързо, отколкото очаквах. Едгара са тук, ако ми скочи, става страшно, този тим е с 5 Power Cube и тук додж. Тук ще се опитам да му избягам. Не хора, няма какво да направя. Окей, все пак миналата игра не загубихме чак толкова много купи. Така цяло съм на 45 купи, надявам се възможно най-скоро да ги направя, да си взема някакъв уинстрик с този броер, за да ми е по-лесно. Като цяло Шелито не знам какво и става, бе хора. Тя почва много често да умира, не знам какво и става. Като цяло първите две игри ме кереше, сега нещо се отпусна, да я знам, както винаги. Та се надявам възможно най-скоро да ги направя тия 1000 купи за видеото, за да може след това да пробваме и новия мап Samurai Smash, който не искам първо да го пробвам с стил, защото предполагам, че ще загуба, понеже не съм играл почти на този мап. Сигурно един-два пъти съм поиграл там, за да видя всъщност какво представлява, но и за видеото ще поиграя малко и всъщност ако се справям добре, ще опитам и с стил там, обаче ще пробвам първо на Low Trophies, след това ще дигнем вече на по-големите купи. Сега тук то Dynamite, не знам защо се опитва да ме убие, като е... Да, ето ги хора, те просто кемпят. Дайната знае, че някой го пази там. Поне предупредих съотборниците ми, че в храстите в центъра има някой, да не умрат и те. Сега ще видим Шелито всъщност какво ще направи, че тя с 2 Power Cube и... Добре, тук убихме двама. Добре, има надежда в нашия с 11 Power Cube, не знам какъв беше броера, наистина вече 90 броера, не съм ги запомнил всичките, 3 тима сме. Окей, тук второ място, някакво да стане, тук някакво да стане, нашия ще оправи нещата, ще ни изкери тук с Шелито, понеже сме закъсали с нея. И да, и отгоре отдолу ни нападнаха. Добре, все пак на Шели мутейшъна е наистина много щупен този мутейшън и се оправи. Надеждата е в наше с 16 Power Cube, който всъщност ще умре, да.
Окей, второ място. Добре, за щастие и двамата дадоха плей аген отново, така че продължаваме. То Шерито щях с нея пак да игра, обаче съм доволен, че и другия ми рандом даде плей аген. Не знам, хора, не знам как се казва, така че не ме винете в коментарите, просто станаха много броери. Беше някакво кратко име, ако не се лъжа, и тук хора взимаме 8 Power Cube, аз ще умра, то се знае заради тика. Да, ето, заради Пайпър, като обаче поне рандома ми ще вземе Power Cube-овете, надявам се. То тик много дразнеш обаче, трябва него да го убия първо. След това Пайпърката, която всъщност ако и вляза отблизо, мале тук хора Шелито и с 0 Power Cube да е, то мутейшън направо кърти, наистина. Тези мутейшъни са изключително щупени, не знам вие какво мислите, но според мен са наистина много по-добри от тези, които бяха в SpongeBob евента. Като цяло SpongeBob евента беше преди 5-6 месеца, ако не се лъжа. Така че те бяха наистина доста по-лоши бяха самите мутейшъни в SpongeBob евента и тук Шелито я убиха доста глави. Добре, все пак сме шоудаун, доволен съм. Тук и да умрем шоудауна ни спасява, все пак ще имам и някакъв уинстрик, така че всичко е точно. Аз някакво направя, защото ще ме лантапнат, само да ме докоснат и ще ме лантапнат, така че разчитаме на съотборниците, които всъщност и двамата умряха. Така че аз се предавам, тук някакво направя и главичките ме убиха. Окей, второ място. Да, хора, силния рандом се отказа да играе с нас, така че продължаваме с Пайпър, която се надявам да е силна, защото както виждате името не е много убеждаващо в това, че има голям скил, но все пак има надежда. Събрали сме 4 Power Cube, тук веднага в централно нападаме. Да, ето го този броуъра, ето го този, между другото много го искам. Той е наистина много бърз за такива мапове, които има много вода като този. Сега в център, да, ето го Едгара, знаех си, че ще ми скочи, видях между другото. Видях, че беше в онзи храст и се биеше с някой горе в дясно във ъгъла. И между другото, наистина предчувствах, че ще ми скочи и то верно така стана. Добре, тук Шелито. Тук разчитаме на Шелито, 3 тима сме. Дори да умрем, няма значение, аз тук този Power Cube ще рискувам за него. Шелито е с 7 Power Cube, не, тук хора 3 тима. Като цяло на игра на другите мапове, понеже тук поне имам избор, наистина мога да кемпя, мога да разчитам на някой, отколкото ако игра на Brawl Ball Knockout, там вече изцяло съм зависим от тимейтите ми. Тук до някаква степен мога да помогна, до някаква степен мога да кемпя, така че да спася тимейтите ми, мога да ги паза, отколкото в 3 маповете там изцяло трябва да разчитам и на себе си, и на тимейтите, и като цяло ако тимейтите са зле, цялата игра се проваля, за това реших да игра шоудаун. Не ме винете, да видим, така че останете до края на видеото, за да видите дали ще успея да ги направя тези 1000 купи. Добре, Шелито умря, ще трябва някакси с Джесито да се спасяваме. Все още сме 4 тима и тук преминаваме към кемпене, защото не искам да ни докопат етия там деца с 9 Power Cube тика. Док също е доста силен броуър, нищо че е с 0 Power Cube. Като цяло те, където са централно, са най-силни, така че ще изчакам до 3 тима. Сега това Стю, много искам да го лантапна, както е с 0 Power Cube, обаче ще отида тук горе, в този храст, къде буквално няма никой. 3 тима, хора, има надежда. Между другото сме на 30 купи, забравих да кажа. 30 купи ни делят от 1000 на Стю, така че избора е просто тук да кемпим. Ако няма някой в този храст, да, ето тук ще кемпим. Обаче Сърджа иска да ни убие, както и този в центъра, и да, като цяло много ясно, че ние ще сме тима, който ще умре първи, защото и двата тима ни нападат нас, ние сме най-лесни. Това е причината просто. Това е причината. И тук не някакво да направя, хора, те всичките нас ни нападнаха.
Вече не знам на каква тактика да премина, като цяло и в миналото видео беше така. Наистина много труд, много време, много тиммейтове сменихме, обаче все пак успяхме, надявам се и това видео да завърши по този начин. Така цяло вече не знам каква тактика да използвам. С Барли поне там имах хайпър, отколкото тук с Тюто не съм му взел хайпър, обаче аз нямам нито джемове, нито койнове, защото си апгрейдвах като цяло Legendary броулерите. Не знаех като цяло, че ще трябва да развивам стил, но все пак за челенджа ще трябва да го развия. Сега тук един тим дойде, отдолу има още един тим. Двамата ми тиммейти умряха и като цяло това беше, тук губим. Тук ако не стане някакво чудо и не станат 3 тиммейта, сме загубени от всякъде, защото аз съм единствено с 2 Power Cube. Там има един Power Cube, обаче никой няма ходи да го вземе, то на никой не му се умира. Така, добре, Шелито ще се спаси, Шелито успя, обаче ще бъде лантапната скоро. И тук загуба. Окей хора, намерих си нови, доста по-добри рандоми. Надявам се наистина да дадат реди и да се получат нещата. На 39 купи съм, както виждате си взех и нов скин. Имах достатъчно блинк и успях да си го купа, така че този път се надявам да се получат нещата. Взех си и още един гиър. Имах 1000 койна, в момента сигурно имам около 20 койна. Така че се надявам и Крола да даде реди и тогава вече всичко се променя. Наистина тези ще успеят да ме изкерят. Добре, все пак успях да ги навия по някакъв начин с памене на реди бутона. Успях най-сетне да ги навия и двамата да дадат реди. Така че се надявам това да са последните тиммейти, с които ще играя преди да направя 1000 купи, защото наистина вече не знам от колко време се опитвам да го направя този броулър на 1000 купи. Така че наистина не очаквах да е толкова сложно с стил. Не е чак толкова слаб броулър, даже хич, той е един от най-щупените броулъри за момента, но както знаете нямам този скил. Като цяло най-добре мога да играя с Лили, която съм я дигнал на 1250 купи. Другите броулъри не съм ги играл чак толкова много, също така мога да играя и с Кенджи, мога и с Сърча, ама тях вече съм ги дигнал на 1000. Сега тук явно и тримата ще играем на това да кемпим. Все пак се получава, тук ще убия тарата. Обаче и двамата не помагат. Не знам как са ги дигнали тия 1200 купи. Обаче нищо не правят по въпроса, аз сам си играя. Явно. Добре, тук явно ще съберем доста Power Cube-ове. Леонката умря. 11 Power Cube, 3 тима. 3 тима, добре, тук има шанс. Има огромен шанс, ако не ни нападнат и двата тима, както става като цяло, по принцип както става. Така че се надявам да не ни нападнат двата тима точно нас, а да си се бият там помежду си. Ето го Леонката. Ето го Леонката, сега ще го изненадам. Той пък си пусна това за невидимост. Добре, ще стоим в този ъгъл, няма се закачаме с тях, за да не се обърнат нещата и да стане много лошо. Да, тук Байрана се назлови добре. На Леонката мутейшъна и той също е брутален. Като цяло всички мутейшъни са наистина много щупени тук хора. Добре, дано оцелем. Не. О, хора, наистина много се ядосам покрай тези мутейшъни, наистина са супер щупени и както ви казах, както и подозирах миналата игра, всичко се обърна и бяхме ние тези, които ще умрат трети и като цяло 0 купи, така че тук буквално станахме 3 тима, буквално след като почнахме, обаче аз съм сам в момента, така че ще трябва отново да кера тиммейтите. Да, и тук тиммейта ме издаде. Не, тук сме приключени пак. Тук отново имаме трето място. Някакво да стане. Буквално ни нападат само нас, защото ме издадоха. Защото постоянно умират. Поне пак 3 тима. Окей, доволен съм, защото няма да губим купи поне. Успях да се скрия. Dynamax 13 Power Cube пристига. И до тук. Това беше хора.
Няма какво да стане, ако Леонката не умре. Обаче няма как да умре, защото отиде много надолу. Добре, тук надеждата е в Лили. Тук в момента всичко... 2 тима! Хора! Най-сетне чудо, най-сетне успяхме до 2 тима и в момента ще съм на по-малко от 20 купи. Хора, 20 купи ме делят от тези 1000 на стил. Даже в момента имаме шанс за първо място. Нека видим и Леонката изкери. Леонката буквално изкери, сега ще видим Лилито дали ще успее. Да, Лилито наистина успя. Добре, браво на Леонката, между другото. Той ни направи цялата игра, защото успя с неговия Hypercharge да убие Пайпър, която отблизко, както знаете, не може да стреля добре. Да, тук първо място, най-сетне, лантапнаха ме. Окей, хора, 9 купи най-сетне. Извинявам се, хора, моя грешка, оказа се, че съм на 970 купи, така че точно 30 купи ни делят. Имам си win streak, така че в момента, ако спечелим, наистина ще станат по 20 купи, защото си имам и win streak. Те тимейти наистина вече могат да играят, ето това се казват наистина добри тимейти. Така че ще разчитам отново на тях, ще се опитам да избягам от някъде. Вече сме 5 Power Cube, тук що почнахме, така че има голяма надежда. Вие може да ударите лайка нагоре, защото както виждате са наистина много трудни битките. Много бавно се получават нещата и като цяло тази поредица ще стане много дълга. Всяко едно видео ще е супер дълго, за да включа доста голяма част от битките, да видите всъщност колко трудно стават нещата. Все още сме 4 тима. Аз съм със 7 Power Cube, хора. Успяха да ми дадат 7 Power Cube, обаче аз не мога да оцеля. Не мога. Не, нашия ще умре. Хора, нашия ако умре просто. Имаш Power, Пич, имаш Power. Използвай си Power. Хора, Леон има Power и не си го използва, а е с 9 Power Cube. Трябва просто да... Окей, добре. Леонката си знае как да играе. Няма му давам съвети, пак сме 3 тима. Тук отново разчитаме на Леон. Това е Кроу, хора. Мале, колко съм тъп. Това е Кроу, през цялото време му викам Леон, а то всъщност е Кроу. И си викам, че е Кроу, че е Леон, обаче да. Добре, както и да е. Тук буквално целият мап се разчисти заради Колта, който преди малко умря, защото неговия мутейшън е да чупи всичко, буквално всичко. И целият мап е разчистен в момента, някъде се крием. Крола, извинявам се пак. Крола е на малко. Ето го за това, който говоря. Тук трето място. Тук трето място. Хора, отново бях кикнат от поредния тим. Явно не мога наистина да играя с стил. Ще трябва по някакъв друг начин да се докопам до тези 1000 купи. Ще разчитам на рандомите, които няма да си ги избирам явно, защото ако проверя отново за някакви свестни рандоми, пак ще ме кикнат. Така че ще кемпия, както виждате, когато се пусна на рандоми и веднага почват да умират. Ето буквално аз какво трябва да направя. И двата рандома умряха и съм приклещен в момента. Сега ще ми издадат и буквално сме пак умрели. Пак сме умрели, не знам просто какво да кажа. Мерси на Supercell, между другото, че ме пуска с такива тимейти. Направо много са добри. Те просто се раждат и умират. Аз няма какво да направя сам с 5 Power Cube срещу 10 Едгар, дето ме дебне буквално в този храст там. И в момента аз съм приклещен в един ъгъл, където няма какво да направя. Всъщност, хора, аз сега се замислих, че може би ще е добра идея да пробвам на Soul Showdown, защото там разчитам само на себе си, въпреки че нямам скил. Ще се опитам и там. Там поне разчитам на себе си, тук сме 3 тима, добре. Сега в момента ми е много по-спокойно, защото сме 3 тима и поне няма да губим. Все още сме на 30 купи от тези 1000. 40 минути в момента снимам, ще го кътна доста, за да не става толкова дълго видеото, но все пак да ви кажа колко наистина е трудно. Добре, хора, оцелях. По някакъв начин успях да оцелея и умрях. Окей, хора, отново сменяме тактиката, вече сме на Soul Showdown. Колт ме напада, сигурно ще съм първия, де че умре.
И вече не знам какво да правя, явно това видео няма да успея да направя този броер на 1000, наистина е невъзможно, както ви показах. Ако игра с рандоми, те не могат да играят или просто ме кикват нон-стоп. Ако съм на Solo Showdown, ще дойде целият мап върху мене и отново ще съм на загуба, така че просто не знам какво да правя. Тези мутейшъни са изключително щупени. Аз дето съм без никакъв мутейшън, нищо не мога да направя. В момента с 8 човека, аз не знам къде да се завра буквално. Всички храсти са запълнени от някои кемпи. И наистина, да, ето, аз какво ви говоря? Просто? Къде трябва да отида? Отново правим още една игра на Solo Showdown. В момента има един Мортис долу, който в момента буквално ме чака да взема тази кутийка. Обаче аз ще го направя, не ми по какво ще да става. Едгара сега ще ме нападне. Моля те не дей. Тук почвам с тимването, няма какво друго да направя. Моля те, Едгар, не ми скачай, защото наистина ще си щупа телефона след малко. Моля те, не ми скачай, изключително много те моля. Пускам тук спрейове, пинове, моля те, не ми скачай. В момента той Едгар, ако ме опази, просто ще съм му благодарен. Наистина не е добре се тимвам точно с Едгар мейнове. Нямам друг избор, в момента съм супер отчаян. Искам да ги направя тия 1000 купи, но е невъзможно. Ще се тимъпвам с който и да е, ще кемпя колкото трябва, обаче ще ги направя, хора. Казвам ви, ще направя всичко възможно. Ако трябва, ще е за друго видео. Ако трябва, няма в това видео да ги направя, но ще ги ударя тези 1000 купи, когато и да е, както и да е, по какъвто и начин да е. И тук Мортиса загина. Да, и аз бях лантап, но добре, поне печеля купи. Хора, 28 купи и ще изпълна тази мисия. Наистина толкова малко медали, това буквално са 3 игри. 3 игри, ако не губа купи и печеля поне малко, ще успея да ги направя. Ще кемпя ето в това ъгълче, докато не дойде мъглата, защото нямам никакъв избор. В момента Франка ме чака оттам. Ето този също с 4 Power Cube, не знам как се казва, обаче наистина много често срещам броер за този мап. Анджело, да хора, Анджело беше, наистина много хора го играят, защото е наистина изключително силен с мутейшън. И Лилито, хора, Лилито! Ще убия ли Лилито? Окей, не хора, още един удар и щях да убия, окей, нищо. Ще се опитам да се тимъпна в момента с нея, защото сме 7 човека и ако в момента ми изскочи от някъде, аз няма какво да направя и съм дед до тук. Окей, тя отиде натам. 5 има тук, каквото и да стане, печелим купи. Така че продължаваме да кемпим. Ако трябва, ще отида в мъглата, някъде ще се завърна, така че да успеем да спечелим някакви купи. Наистина, дори на 2 купи ще съм доволен. Каквото и да стане, наистина тук ще съм доволен и на малкото купи, които ще спечелим. Така че се оставяме на съдбата, както се казва, и да видим дали тази игра ще победим и ще сме на по-малко от 20 купи. В момента сме на 27 купи, 3 тима. Обърках се, 3 човека. Хора, от толкова много време игра, че вече почвам да бъркам думите. И Лилито пак. Окей, 3-то място. Доволен съм. Явно наистина това е тактиката, която трябва да ползвам. Не знам защо допреди малко не я ползвах. Сега тук се наврях в доста глупав храс, защото много хора ще идват, както виждате. Веднага почнаха да приидват от някъде. Така че ще трябва да си намеря друго ъгълче. За сега ще съм тук. 21 купи. 21 купи, хора. Анджелото е долу с 7 Power Cube. И само ако ме нацели, ще ме лантапне. Буквално всяка игра, ако чакам до 5-то място, това ми е гарантирана победа, хора. Това просто ми е гарантирано, печеля по една купа на 5-то място. Така че трябва да изчакам до 5-то място и тогава каквото и да става съм на плюс, така че изчаквам до 5-то място. Анджелото, което е в центъра, има доста Power Cube-ове. Надявам се наистина да не ме нацели точно мен. Идват 2 човека и тук хора не, ще умра. Тук съм, да. Как стреляш през стени, бе? Хора, не трябва да
се закачам с Анджело, въпреки че миналата игра нищо не направих. И тук пак има Анджело. Хора, защо насякъде има Анджело? Какво толкова добро има в него? Ето, отново ви давам пример. Има още едно Анджело, дето в момента ме дебне. Не знам дали ме видя как идвам в този храст, надявам се не. В център има още едно Анджело, буквално е пълно с Анджелота насякъде. Не знам какво толкова виждат в този броуър, наистина доста силен, но все пак има още 89 броуъра, с които могат да играят. И точно Анджело не искам да играят, и точно него играят. И вече съм наистина много отчаян. Не знам какво да правя в момента. Ако отида в този храш, ще има някой. Не искам да хода там, въпреки че съм принуден. Ще го направя. Окей, няма хора. Няма хора тука. Да, бе. Този път мисля, че има повече Лилита, отколкото Анджелота. Но все пак това не е по-добре, защото Лили с Shadow Realm ще може да ме изненада много тежко така. И изобщо няма да осъзная кога ще дойде с Shadow Realm. Има много Леон също така. Доста хора играят с Леон. И да, и този буквално се заврява в мене. Аз какво трябва да направя, хора? Просто не знам какво трябва да направя. Там има Power Cube, обаче не ми се рискува. 7 човека сме и тук пак съм приключен. Наистина не знам какво да кажа. Невъзможно е с тези мутации да се дига броуър. Просто ще изчакам докато свърши този сезон. И тогава вече ще си развивам който и да е. Ако трябва и тик ще го дигна на 1000. Обаче с тези мутации просто е невъзможно, нереално е. Няма как, дори да кемпиш не става, да играеш на Soul Showdown не става, на Trio не става, каквото и да правиш е невъзможно. Така че явно няма да успеем в това видео, доста купи загубихме. Все пак ще се опитам още игри, няма се още да се отказвам, въпреки че играя от супер много време. Ще се опитам още време и се надявам най-след... Да, как се телепортна, бе? Хора, сигурно още 1 час и половина по-късно искам да ви покажа и всъщност постижението ми. Най-сетне успях да дигна стил на 1000 купи и като цяло ще ви разкажа и всъщност как станаха нещата. По принцип бях на минус 60 купи, бях 940 купи по едно време и си викам, че ще спра записа, защото като цяло когато снимам и както знаете когато говоря по време на игрите и стават доста по-сложни нещата и като цяло се разсейвам повече и си казах ще спра записа и ще опитам отново и както виждате имаше резултат, дори смениха мапа, хора. Просто не знаете колко време съм играл, дори смениха мапа и за да не кажете, че ви лъжа, ще ви покажа всъщност и последната ми битка. Като цяло до тези 1000 купи, дори играх с приятели, играх с рандом, играх с много хора, наистина преминах през много тимейти, накрая на Soul Showdown даже успях, разчитах на себе си. Та сега ще ви покажа и всъщност победата, която ми трябваше, ето я. Както виждате, плюс 11 купи преди 1 минута с стил на Soul Showdown и даже ще ви я покажа, за да не кажете, че ви лъжа всъщност. Ето ви реплея и буквално след като смениха мапа, първата игра успях и както виждате, първата игра на този мап успяха да умрат 3 човека буквално след като почнахме, така че това наистина ми беше на късмет. Както знаете, кемпих, той нямаше какво друго да направя, защото горе в центъра, между другото изгледах реплея предварително, горе в центъра има Едгар с доста power cube-ове, както виждате той ги трепе всичките подред. Сега ще се опитам и да ви го покажа всъщност, ако го намеря Едгара. Не мога да движа. Ето го. Ето, хора, всъщност каква беше позицията. Ето го Едгара, тук имаше Леон, още няколко броуъра се биjaха и всъщност аз нямах избор освен да кемпа. Вижте ме аз къде съм всъщност и къде са другите хора. Наистина беше изключително напрегната тази битка, но все пак успях. Както виждате, Едгар има даже и хайпер и супер. Аз бях изключително близо до него. Ето тук той само с един пауър можеше да ме убие и тук просто
започнаха да умират много хора и както виждате, ето тук става шоудаун, легендарния шоудаун и най-сетне успях второ място. Тук той ме изкемпи в храста, но нямаше какво направя, все пак съм доволен, 1000 купи, хора. Наистина, моля ви, не ме хейтете в коментарите, че съм кемпил, просто нямах избор, както видяхте. Ако се бях показал, щеше Едгар Мейна да ме смаже и всъщност всичко щеше да се провали. Така че това беше единствения избор. В крайна сметка пробвах много тактики, но извода беше, че трябваше да разчитам само на себе си. Както виждате, даже имам и 4 win streak. Така че, хора, наистина това беше изключително трудно. Сигурно 4 часа съм играл, за да дигна този броуър на 1000 купи. И то само днеска. Като цяло, за да го дигна до 900 също имаше изключително много време да го дигна. Както видяхте, като цяло видеото е над час и половина, но ще бъде кътното, както знаете, за това ще бъде и забавено самото качване, така че, хора, наистина, ако видеото не събере поне 60 лайка, няма да правя трета част. Също така може да предлагате в коментарите кой да бъде следващия броуър за 1000 купи и при 60 лайка на това видео го правим. Миналото видео събра около 70 лайка, така че 60 лайка ще са ни лесни, така че, хора, лайквайте и ще направя трета част на поредицата за дигане на броуъри на 1000 купи. И всъщност ви обещах да ви покажа кои съм дигнал до 1000. Шели успях, Барли в миналото видео, който го е гледал знае. Имам Поко, имам сега и Стил най-сетне. Имам Лили, имам Спайк, имам Честър, имам Кит, имам Кенджи. Бул и Сърч също се броят, хора. Бул и Сърч се броят, защото Бул, както виждате, беше на макс тир. Аз отново ще си го възвърна без видео. Без видео ще си го възвърна, както и Сърджа, защото на мен ми е лесно с тези два броуъра. Просто играх с рандоми, както виждате, Сърджа ми е на 1038. Така че тези два броуъра ги броим като задигнати на макс тир, защото ще ги възвърна. Така че да, това са всъщност 11 броуъра съм дигнал на 1000 купи. Така че може да предлагате в коментарите кой да бъде следващия броуър. Показвам ви и другите ми броуъри, за да не предложите някой, който всъщност го нямам или който съм дигнал на 1000 купи. Така че, хора, ще се радвам да предложите в коментарите кой да бъде следващия броуър и най-лайквания коментар ще го направя на видео при 60 лайка. Така че, хора, наистина ударите лайк бутона за това наистина трудно видео. Също така се абонирайте за канала, ако искате още видеа от поредицата. А от мен чао и до следващия път.